Малко объркахме. Малко ги пообъркахме. Да, да. Майка да говори. Да. Я кажи ми, о, баше бяло, Това са все техни песнички. Да. И не чули майка да говори. Чужди хора, чужди хляб делила. Да. Високи сини планини, реки и златни равнини, небето като коприна, това е моята родина. Небето като коприна, това е моята родина. Обичам тази земя голяма, тъй както си обичам мама. Тук мила ми е всяка птичка и всяка мъничка тревичка. Тук мила ми от коприна, това е моята родина.
Ел рак и штука. По някаква се слука, таква съм работа дошла, да теглят заедно кола. То е много интересно това. Много интересно. Ти какво казваш? Сега сме 29 януари и след някой ден дали ще завали сняг? Ще завали. След някой ден ще завали. След колко дена горе-долу? Утре? Други ден? Кога ще е? След 7 дена. След 7 дена. Мгм. Значи да се готвим за сняг. Майко, и как може да стане така, че да няма никакви войни по света? Хайде, аз не мога да се обясня. Да няма война. Да, И както най-много имаше войни при по-рано. да. Всеки месец имаше война. И падиха войници. А как може да направим така, че да няма никаква война? Да няма войни? Как може да стане тъй? И аз не мога да се обясня. Ще го помислим това нещо. И ще го направим добре. Мгм. Тъй си мисля. Да. Да няма война. Да войниците. Това е невъзможно. Мгм. Ама трябва да стане така, че да няма войни и да не убиват хора. Така, точно тъй. Така трябва да бъде. Ти много правилно мислиш. Къде ще убиват хора? За какво ще ги убиват тия хора? Хора да убиват, значи да няма ни хора. Да. Майко, кажи ми, как живяхте с татко? Добре ли живяхте с татко, с Дончо? Как беше? С татко си, Дончо, много прекрасно живяхме. Така, всяка точка се поставяше тук. Всяка точка се поставяше тук и се запазваше далеч. Имаше ли трудни работи? Имаше ли трудни работи? Трудни? Не се спомням, но нямаше трудни работи.